Добро утро! Епизод номер 798 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата тази сутрин е борба с монотонността. Ще ви дам 4 идеи за това как може да преборите монотонността, когато тя се появи в екипа ви. И съответно ще ви поканя да си изберете поне един от начините, по който реално може да направите нещо, някаква конкретна стъпка, буквално веднага след като изслушате този епизод до край. Нека да стартираме от там, че монотонността не е задължено да е нещо лошо за някои от хората във вашия екип. Тя всъщност може да е нужна дори. И обичайно тя, монотонността на задачите е окей за хората, които са малко по-аналитични, по-интровертни и особено когато са по-нови в работата си. Тоест един от начините, особено на аналитичните хора, да се чувстват уверени и по-бързи в работата си е когато са сигурни в това, което правят. За да бъдат сигурни и уверени, докато се изградят тези трудови навици, те имат нужда да правят по-малко неща като разнообразие, но качествено и след това постепенно да разширяват. Така че стартираме от там, че за някои от хора не, за някои от хората във вашия екип не е удачно да атакувате или да се борите с монотонността, защото това е нещо, което от те имат нужда. Но монотонността става проблем, когато усетите, че енергията, ентусиазма, присъствието на хората започне да спада към това, което правят и какво може да направите в този случай. Номер едно, това е ротация на хора и задачи. Тоест, може да предприемете вътрешно в компанията или в мини-екипа, или в на по-макро ниво, ротация на хората. Като не е задължително тази ротация да е цялостна, тя може да бъде с постепенно или с по няколко часа ротация, опознаване на другите отдели. В един момент буквално може да прехвърлите човека си от вашия екип в друга част на екипа, ако е по-голям, или в друга част на компанията. Тоест, първото нещо е ротация на човека вътре в екипа или вътре в компанията. Голямата полза и за вас, и за човека е, че без административното напускане и стартиране на нова работа, човека реално може да започне да работи с нови хора, по нови проекти, с нови задачи, за неща, които му доставят удоволствие. Второто нещо, на което бих ви обърнал вниманието, това е създаване на възможност хората да работят по самостоятелни проекти, които са им по-интересни. Това естествено, тук трябва да бъде рамкирано още от самото начало, примерно 10%, 15% от времето, да работят по неща, които по някакъв начин са свързани с работата им, т.е. не да изведнъж да почнат такова работят в банка, нали, как да станат градинари. Нещо свързано с банката им, но не с работата им, но не директно свързано с настоящата им работа. И от тези проекти, може би някои от вас знаят, са подобни проекти, даването на 10-15 минути, 10-15% от времето за странични проекти. Така в Google са се появили Gmail и някои други продукти, които просто са се появили в резултат на интереса на хората към тях. И това ще са имали възможност в рамките на работно време да работят върху нещо, което им е по-интересно. Така че първото нещо беше да валидирате дали монотонността е истински проблем или е само проблем в главата ви. На второ място първата идея беше за ротация на хората, след това с допълнителни проекти, които са в синхрон с техните интереси. Третото нещо, което може да направите за хората, които считате, че монотонността не е нещо, което им действа добре, е да им предложите различни видове обучения, с които да се подготвят за следващата позиция или просто да станат по-добри в настоящата си. Тези обучения могат да бъдат естествено офлайн, онлайн, могат да бъдат и дори недиректно свързани, т.е. могат да бъдат обучения за работа с други хора, т.е. не само технически, т.е. нали, в тези две големи категории, технически и социални. Нали, може просто това да им е интересно да са и в сферата на социалните умения, може да бъде как да общуват с другите, емоционалната интелигентност, как да развият емпатия и така нататък.
Другия, освен това да им продължите обучение, четвъртото нещо, което би ви предложил на вашето внимание, е да им дадете възможност те самите да направят вътрешни обучения вътре в компанията по нещата, за които се чувстват, че са експерти и са уверени. Имате в предвид тук това, че не всички хора, които са добре експерти, имат желание, честно казвам, и способност да предават знанията си. Ще ви дам кратък ориентир за това, кои са най-подходящите хора, така на пръв поглед, без да генерализирам прекалено много и без, нали, да го приемете дума за дума. Хората, които биха били подходящи, които са експерти, да правят вътрешно обучение в компанията си на база на личностните типове, това са хората, които са фокусирани към другите хора. Знаете, че може да разделиме най-общо хората на фокусирани върху задачи и фокусирани върху хора. По диск методологията това са зелените и жълтите хора, които, на които слушатели не им говорят нищо от тези цветове, може да потърсите в интернет. Така че това са основните 4 неща, които може да направите тогава, когато мълнотонността във вашия екип е нещо, което считате, че намалява енергията, ентусиазма и ангажираността на хората. Нека да ги обобщя. На първо място ротация, на второ място даване на възможност за допълнителни проекти, които са лично на тях интересни. На трето място изпращането на обучения, които са им интересни в техническата или в социалната сфера. И на последно място те самите да направят някакви обучения, които считат, че имат експертиза, и на второ място желание да предадат тази експертиза на своите колеги. Това беше за днес, епизод 798. Хубав ден, пожелавам и до скоро!